Тъй. Добър ден. Много ти благодаря и на тебе, и на колежките ти за превода. Благодаря и на медиите, които жестомимичният превод и това, че изписвате отдолу, за което помолихме новините. Много благодаря, защото това е голяма подкрепа и на националния щаб, а и на това, което правителството прави. Съвсем щяхше да бъде темата на днешния брифинг, но за да ви спеста и въпроси, действително много интересно е това, което се случва и доста неочаквано за мен. Защото от неделя до днес ние сме провели две срещи. Първата беше по моя инициатива, втората по инициатива на президента Радев, с експерти, министри, щаб, секретари. Всеки ден аз му се обаждам и му долагам направеното ново и какво правим. Включително и вчера, не сутринта, към 10 часа, той се обади да каже двата мотива, за които връща закона. Разбира се, той услужливо, дай ми вода, услужливо забрави да каже, че това е по предложение на БСП, точките за спекулата. Аз понеже винаги казвам истината. Когато се приемаше закона, госпожа Дариткова ми се обади и каза, че БСП иска да излизат от залата, ако ми излъгва тя, лъже и аз, ако не приема техните предложения за спекулата. И ние ги приехме. Разбира се, че както всички до сега, те ни връщат точно тези предложения във времето на зрелия социализъм, когато в плод зеленчуците на етажерките имаше домати и краставици, а цитрусите примерно се продаваха отзад от магазинера и това си беше спекула. Ние помниме Жан Видовата зима, помниме Луканова и какви ли не бяха, помниме когато събориха банките 90 и коя година. Няколко деца вика национални катастрофи са ни пращали. Много приехме, за да има консенсус и за закон да работи. Това му казах и на президента, той каза, че знае и аз му казах, че след като върне с този мотив в закона, съответно ще го изгласуваме. В най-добронамерен тон. Второто, за което ми каза, че ще върне закона, е за думичката невярна информация. Аз му казах да заменят с което искат, по проста причина, че и това цели само тези, които зловредно създадат паника по някакъв начин или пуснат информация, днеска умрели 1000 души, а примерно те ги крият. Нещо от този род. Тъй като ние всяка сутрин и всяка вечер щава националния, само от експерти, без политически лица, дава съответно цялата налична информация. Нещо повече. Даже днес сутрин професор Костов, с който дет се вика с професор Костов и професор Мутавчийски, имат стара връжда много отдавна, но въпреки всичко ние, и говорих и с професор Мутавчийски, аз искам всеки, който е специалист, професор, доктор, и неговото мнение да се чуе, покани го, утре правиме съвет към правителството, именно за после следващите мерки. Защото никой не може да ни каже колко време ще продължи тази пандемия. И ние не искаме да остане нито една сфера от хора или наличност от хора, професори, доктори, които са специалисти, да не чуеме тяхното мнение. И когато са противоречиви, тогава ще ги сравняваме, ще ги събираме и затова го направихме. Утре ще го обявиме. Там ще влезе и председател на Зъболекарския съюз, за да имаме цялата палитра от медицински специалисти, защото ние в тази ситуация се ръководиме единствено и само от мнението на специалистите и експертите. И ги прилагаме на секунда. Нещо повече. Във всичките, и вие бяхте свидетели с вашите медии, защото наживо го предавахме, в президентството ние говорихме заедно и всички се съгласихме, че мерките на правителството са най-добрите досега в Европа. Не случайно в Италия, в Великобритания, в Испания дават пример България.
До този момент всички казват, че са първо най-навремени, най-бързи, най-точни и затова ги изпълняваме така. По предписание на щаба, там където се получава струпване на хора, ние едно по едно бързо затворихме тези места, за да се овладява пандемията. Да, има, дето се казва, две теории. Едната, по която тръгна Великобритания, но от няколко дена, виждате, изпълни всички наши мерки в рамките на дни. Видяхте. Е, че ако се пусне свободно, дето се вика, пандемията, в един момент ще пика плато и ще спре. Само, че здравните системи на най-развитите държави в света, Съединените щати, Германия, Италия, Холандия, прецениха, че Великобритания при такъв пик могат да се наложат много заболели в един момент да им трябват болнични заведения. Когато, натискайки буквално разпространението на вируса, ние си създаваме време. Това е тактиката. Време, за да могат да заболяват хора, да се излекуват хора и да остават възможности за лечение в болниците. За това го правиме в името на всеки българин. И за разлика от тези популисти, които си позволяват всеки ден да си сменят мнението, ние с моите колеги носиме цялата отговорност. Цялата. Защото ето, пак казвам, един член приехме в закона, предложен от БСП, и веднага настана хаос на пазара и всъщност той не само, че няма да подпомогне, той на практика създава спекулата, затова още утре този текст, когато влезе закона, да се прегласува, ние повече няма да гласуваме за него. Ако има по-добър текст, разбира се, ще се подкрепи, но по-добре да останеме без този текст, отколкото да накараме пазара да се изкриви по начин, по който различни хора предлагат. Затова, като ми дадоха какво е говорил президента Радев, и ако се сравни с това, което говори в четвъртък, а са минали само два дни, няма нищо общо. Това, което в мое присъствие той каза. И в наше присъствие на всички вас. И аз го приех това за много правилно действие, защото ето дадох пример. Професор Коста, професор Мутафчийски. Дори противоположни, как да ги накарам, личности, които не се харесват, да работят заедно за едно единствено нещо. Първата, основна задача, за която ние полагаме огромни усилия и която света е доказал, това е да не се събират хора на едно място близко. И затова първата ми задача е да защитиме здравето и живота на хората. България била на войни. Вземали си и територии. Репарации е плащала с селскостопанската си продукция. Била е на купони. И оцеляла. Изведнъж сега много бизнесмени, които иначе много им е приятно да се наричат олигарси, искат цялата тежест да падне върху държавата. Ама държавата, това са всички българи. Искат само една седмица сме в това критично състояние и почват да искат милиарди да се похарчат. Второто, след здравето, за което ние се грижим и живота, е нашите пенсионери да имат за дълго време гарантирани пенсии. Защото не е много далечно то време, 90 и коя 7-ма, 8-ма беше, когато пенсиите станаха 3 долара. Това не е много далече. 3 долара на месец. По време на управление на партията на президента Радев. Аз това няма да го допусна. До последния лев ще стискаме, за да имат пенсионерите гарантирана пенсия,
Защото никой света не може да каже месец, година. Няма пандемия по-малко от година до сега. Дай Боже да намерят лекарства, дай Боже да намерят ваксина. Тогава ще се радваме всички, ще вземем отношение. Всякакви безумни предложения. И между другото, от това, което прочетох, че е казал президента, той няма нито една конкретна мярка. Значи, хем всички засегнати страни приемат спасителни пакети за най-бедните, за останалите без работа, за дребните и средни предприемачи. Да, всички държави обявяват, че ще подкрепят, но никой не е казал колко, защото не знаеме времето. Освен това, ние говорим за такива мощни икономики, на които ние сме подвластни. Ако спре автомобилния пазар, ако спрат автомобилните гиганти в Германия, Франция, Италия, ми нашите 250 завода в автомобилния клъстър, какво ще направят? За къде ще произвеждат тези части? Стъкла, фарове, мигачи, кабели, електроника. За къде? Изведнъж може да се окажем в действително критична ситуация. И ние още на първата седмица дай да похарчите парите. Ако сме популисти, това ще направим. Ако сме безотговорници, безотговорни пред народа хора, това ще направим веднага. Те много ми се обидиха, че казах, продайте си по една от мерцедесите и майбасите и ще платите за първия месец под 200 000 евро, няма кола. Айде, видях го Радосвет Радев, че беше с 4 годишно Волво, да го извадя него от списък. Хубава работа. Не е минала една седмица, дайте да похарчиме парите. И защо тогава, когато беше служебното правителство, президента Радев, вместо първата му единствена задача беше да извадиме милиарди и да платиме грипени? Що не ги даде на медицинските сестри? Що първите му мерки не бяха да се дадат на санитари, медицински сестри? Или да закупи оборудването за тази криза? Защото са самолети вече не ни трябват. Няма армии. Ако събереш един батальон, той се зарази от коронавирус. Защо той тогава не предугади тази криза, да казва, не на време. И ние имахме 8000 облекла, раздавахме ги веднага, първия ден. Направихме занятия, подготвихме, виждате, и зала Арена Армеец, и болници, и в най-спешен. Това ни се отчита. Сега в 1 часа ми се обади македонския премиер, моли се човека, моли се. Вика, дай ми една опаковка, ми дай. От това лекарство, където днеска Мутафчийски раздаде на Пирогов, на ВМА и на болниците в страната. Ние с седмици изпреварихме. И ние, когато, помните ли 3 март, кой се подиграваше тогава с вируса? Значи, ако тогава е бил президент Радев, ръководещ държавата, той още нямаше да вземе нито една мерка. Помните ли? А днеска ми казва, че били ненавремени. Защо? Защото само за 4 дена реорганизирахме цяла индустрия да произвежда по 1 000 000 маски, по 2 000 облекла. Да не ви обяснявам с колегите как търсиме лепило из Германия, за да го докараме с коридори. Как търсиме лекарства по целия свят и всяка опаковка я докарваме, за да отиде веднага при болните. И то лекарство, което въобще не е доказано, че лекува. Но чисто психологически за хората казват, ами ако това пък помогне, а вие го нямаме, и затова ние се хвърляме. Колегите от Италия, от Испания звънат, искат под Италия, искат 90 милиона маски на месец. Кой в света можеше това да го предвиди? Нищо не го предвиди Китай с най-мощната икономика, има кивидит като производство. Милиарди хора, които работят. И когато сме си говорили с президента Радев, той е проявявал цялото разбиране и ние просто всякът се събрахме горе, все едно не сме говорили със същия човек. С някой различен. А в 10 си говорихме. Аз му казах и двете ти предложения веднага ще бъдат гласувани, защото са правилни. Невярна, всеки може да изтълкува информация както иска. И ние всяка сутрин и всяка вечер имаме брифинг. Над него идват всички журналисти. Отделно всеки министър, всеки ден е пред вас. Вие задавате, даже и за бременните ме питахте, къде
съм най-малко специалист. И накрая да кажеш, че блокадата е по... поражда повече проблеми, отколкото решава в момент, в който Полша изкара армията на улицата. Холандия изкара армията. И своя егоцентризъм, това е за мен, да кажеш ми, защото държавния глава щяло да става без негово знание. Уважаеми господин президент, единственото, за което ще се използва, ако се наложи армията, това е поради искането на МВР, че полицаите и жандармеристите ще омалеят. При този режим на работа ще омалеят. Пожарникарите ще омалеят. Социалните ни служби ще омалеят. И ако се наложи, армията ще се използва за точно такива тилови действия, да подпомогне другите. И аз мисля, че това не само, че няма ги обиди, както когато ни е била нужна да защитаваме границите, защото всички пропускате миграционния проблем. Държавите, които имаха миграция, са най-напред в света по коронавирус. Само за това. Армията, това са мъже в разцвета на силите си, с дисциплина. Ми те трябва да помогнат на народа, ако трябва в такъв момент. Защо да не го направят? И ние, виждате, още не пипаме там. Докато полицаите и жандармерията имат силите да заграждат, да проверяват. И виждате колко плавно въвеждаме мерките, за да няма стрес. Обясняваме. Хайде, те, които нямаха адресна регистрация, пуснахме декларации, които да попълнат, защото много хора живеят на различен адрес от този, който е по картата. Отдалечихме във времето плащане на лекарства, на телкове, на и взимането на разрешение. Именно днеска за това направих този съвет от специалисти, професори. И му дадох право на професор Костов, защото аз търся и алтернативното мнение. Имам на щаба да чуем и алтернативно мнение. И тогава да намерим най-доброто сечение. Защото щаба не са единствените лекари. Страшно го уважавам, огромна работа вършат. И дай Боже да са здрави. Дълго да вършат или докато тече тази процедура. Защо е нужно да си играеме с страховете на хората? Защо е нужно да използваме тази криза, някой да си прави политически пиар или политическа не знам какво? Историята показва, че който се заиграе по този начин с страховете на хората, губи. Гарантирано губи. Нашата задача, повтарям, единствена и сам. И затова към всички и бизнеса, и хората се обръщаме. Повярвайте, най-лесното е да освободиме веднага резервите на държавата. Той резерв, никой няма си го занесе вкъщи. Той резерв е на сайта на финансите. Той дава и допълнителна сигурност. На него, на базата на него, ако трябва кредити утре, може да се изтеглят кредити. Нека, като видиме за колко, месец ли ще, два ли ще, три ли ще, ако месец и половина трае тая гадост, тая коронавирус в света, ще можем да се възстановиме. Тогава вече на тези, които са засегнати, ще извадиме пари, ще сложиме с кредити безсрочни или как ще го... Искам най-добрите да го измислят как да стане, за да може да останат парите за пенсионерите, парите за лекари, сестри, лаборанти, които са на първа линия, плюс новите, които сега ще изплатиме по 1000 лева чисти, иначе 1400 някъде ще преведеме. И тогава чак да видиме къде и какво точно трябва да подпомогнем. Една седмица е минало. Първото, единственото важно за мен сега е да опазиме здравето и живота на хората. Включително и с още по-строги мерки. И вие виждате държавите, които си позволиха да не го направят. Големи държави. Великобритания, Германия, Холандия, Франция. След това панически бързо
направиха всичко, което ние бяхме направили. Да, за да успокоят бизнеса. Защото представете си държави с такъв развит туризъм. Защото ние имаме два сезона, сравнително къси. Но погледнете колко печели Гърция от туризма летни. Италия колко печели от туризма. Какъв процент от брутния вътрешен продукт като пари. И по моите сметки на Италия минимум трилион само за сега и трябва. Трилион, 1000 милиарда. Еми тези авиокомпании грамадни, които стоят на земята и налетат, какви състави са? Ми структуроопределящите предприятия в Европа. Нашата икономика е свързана. Кой купува кола днес? Може и да купуват, не знам, но със сигурност според мен са много по-малко. Това са огромни милионни компании и ние сме пряко свързани с тях. Как ще продължат те да работят? Едва вчера комисията ни освободи. Или някой като каже да пуснат дефицита. Ние дефицит лесно правим. При всяко управление на БСП има дефицит. Само ние работиме на балансиран бюджет. Тоя път можем и ние да го направим. Даже аз на госпожа Нинова с цялото си уважение казах, ей, не ни карайте да похарчиме парите. Нали се готвите да управлявате? Като ви оставя без пари, аз съм бил в това положение. Станишев си тръгна, дигайки пенсиите. 3 дена преди да си тръгне. И ние почнахме да плащаме от първи ден пенсиите. Орешарски си тръгнаха, дигна заплатите на МВР без финансово обезпечение. 280 милиона, ако не ме лъже паметта. Това е най-лесното. И всичко това съм го изговорил на президента Радев. Аз съм му казал защо толкова стискаме, както някои ме подиграват, за мазнинката. Нали? Малката мазнинка, която има в държавата, да я пазиме за момента, в който действително социално слаби, бедни или трябва да подпомогнем бизнеса. Тогава чак да я пуснем. Еми, този месец ние няма да го усетиме, защото ние плащаме за предишния месец. От следващия бюджета ще усети разликата. И тя ще е огромна. Са те, за да се направят на добри, това е популизма, казват, дайте да дадеме на всички. Добре, как? По каква схема? На тези, които си освободиха работниците ли? Сега да им дадеме за какво? Или не беше ли редно, ако ние даваме 60, те дадат 40%, да ги задържиме работниците за няколко месеца? Или да предложат друго плащане? Финансовия министър ще изпълни всяка моя разпоредба. Може да си тръгне на следващия момент. Си подаде оставката, защото ще направи глупост, разбира се. Но аз съм отговорен човек. И затова бюджетите ни, затова всичките ни за тези 3 вече години сме казвали. Расте брутния вътрешен продукт, намалява безработицата, стабилен фискален резерв. От това сме се ръководили. Не мога да разбера кое го промени от четвъртък до неделя. 2 дена. И днеска сутринта в 10 си говори. Не усетих абсолютно нищо такова. На срещите с нас, защото му обяснихме откъде взимаме платове, как тъчеме, колко фабрики, колко маски, колко шлемове. Ми, страхотни шлемове произвеждаме в момента. Леки, удобни. Направо им се радват докторите. По 200 на ден. Цяло производство. За да може, това е най-добрата защита, нали? И ги даваме веднага да се тестват самите доктори, които са на първа линия. Ние колко души имаме в болница в момента, които от коронавирус страдат? Имаме 30 човека в болница. А се готвиме за 4000. Пик. Затова през това време и за това благодаря и на такачки, и шивачки, и кроячки, и целият бизнес, вече имаме по над 100 фирми, които се реорганизират. И на тях сме готови веднага подписваме договори да плащаме, за да върви бързо. Те пари готови, лесно се харчат. Но това е за фронта. Това е за нашите доктори и лаборанти. И ние другата седмица към трета, сряда, четвъртък, може би, ще наваксаме, за да има за всякъде. Ние първи се усетихме с
количествата спирт, с производителите на спирт, на МАКС да работят системите, за да можем да сме готови за дълго време за дезинфекция. Никоя държава не се организира по-бързо. Никоя. И като говорих с китайския премиер, понеже много... Да, те направиха болница за една седмица. Китай. Дали е така, дали не, не мога да кажа, но китайският премиер в момента изпълнява абсолютно ангажимента, който пое. И включително за субстанции за лекарствата. Защото успеем ли да намерим да дойде субстанцията, Актави, Софарма, благодаря и на фармацевтичните компании. Веднага едните имаха готови 35 000 и ги дариха Софарма. Въобще не ми пука, че ще ги рекламирам. Напротив, такива неща трябва да се рекламират. И веднага за 250 000 производство. Ако намериме субстанцията, ако аналози, които да помагат, изкупуваме 5, по 10, по 20, където има, в Франция, в Турция, в Индонезия, в Малайзия, Сингапур, Индия, Китай, навсякъде. Денонощно работят хората. Продължавам да считам, че само единни, един за всички, всички за един. Нашите братия от Македония плачат, искат. И ние трябва с нашата мощна индустрия да наваксаме бързо и на тях да дадеме включително. То това е като казваш братски народи в война, защото ние сме в война. Да се опиташ и на тях да помогнеш. Да, няма да се съгласиме за историята, защото там сме неотстъпчиви, но да им помогнем да оживеят. Длъжни сме, като по-голема и по-мощна държава. Затова ние реорганизираме всички мощности. И вече съм, тук съм оптимист, защото толкова вече много компании работят. И фирми, малки, средни, големи. И те имат пазар там, където примерно могат да затворят. Еми, затова съм възложил. Но то не се прави за един ден, защото не знаеме срока. Сервитьори, готвачи, пикола. Може сега да се вкарат социалните системи през този период да им плащаме заплатите, да помагат на възрастните хора. Просто като един трябва да всеки, каквото може да прави, да го прави. Да го използваме. Не да ви кажа, си седа с къщи и искам и платят 100%. Или да кажат бизнеса, добре, имаме проблеми, нека държавата го поеме. Ние сме го поели, но без участието на цялата нация няма как да стане. Не мисля повече да говоря. Ще оставя министрите, ако имате въпроси към тях. Разбира се, ако има и към мене, не каже някой, че не съм ви отговорил. Но надявам се парламентът утре по най-бързия начин да се гледа от комисиите и да имаме закон. Кажете. Може ли само Нели Тодорова BTV? Оттегляте законопроекта, прощавайте, оттегляте законопроекта, който е за спекулата за последните 3 месеца и 20% на цената? Не го оттегляме, а има вето върху този текст. Именно, да, от това ще се то откажете. Той е предложен от БСП. Да. Ние се съгласихме, утре няма да се съгласим, така че... Разбрах това. Въпросът е следващия за текстовете около невярната информация и наказанията и от това ли се отказвате? От думата невярна, защото аз за разлика от Радев, когато нещо каже и обещая, го спазвам. Миналата неделя се разбрахме, всеки ден да му докладам и всеки ден съм му докладал лично. А в четвъртък, като поиска да отидем и с щаба, се завряхме в една стая. Само и само може да го направим тук. Но и отидохме там, така е редно. И се събрахме 50 души в една стайчка. Нали така беше? Но отидохме. С министрите всеки доложи. Своим президент. Так, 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 так. В кое ни упреква? Кое искаме ние, управляващите, да се възползваме? От кое? От мъката на хората. Да не е лесно да правим КПП-та.
И да ни е хубаво, като се редат опашките. Ние да не сме, айде да не кажа къде правени. Че това изнервя хората. Това не носи политически дивиденд. Това е вредно за нас. Вредно за всяка партия. Но това е правилното и ние ще го правим до край. Това е правилно. Доказано света. Каквото и да ни, може да ги няма после ГЕРБ. Но ще направим правилно. Защото то касае всеки един човек. И съм убеден. Ами аз си представете сега това правителство да е веднага коронавируса да е след Орешарски. И вече и имаме 3% дефицит. Няма фискален резерв. Айде де. Айде да смятаме. И 30% дълг външен. Ако нямаше шанс България да сме ние сега, а да е преди 3 години тази пандемия. Сега викат, ама има резерв фискален да го изхарчат. Ще го изхарчиме, той сам ще изхарчи. Защото за да има за лекари, полицаи и всички останали служби, които работят, социални, да не пропусна някой, за да кажат после, че съм я не уважил достатъчно. За всички на първа линия да ги наречем. Тогава ще ме бият с камъни. Това значи лош стопанин. Аз съм бил винаги добър стопанин. И ако има нещо добро направено, е направено по време на нашето управление. И ще продължа да го крепа до край. Вие консултирахте ли включването на армията, защото президента изглежда като че ли изненадан, че главнокомандващият... Ние сме парламентарна република, госпожо. Но... Парламента решава. Нито парламента консултира с мене, нито е длъжен, напротив, той е нашия работодател, нито с президента. Президента, ако искал да консултира, горе на балкона има стол за президент. И знамето за. Да отишъл, да седне, да... Я да ви видя. Няма ли да ме питате? Парламента е мястото. Не аз. Той като ми извика, аз отивам. С всичките си там, на крак. Проявявайки цялото си уважение и зачитане на държавния глава. Кое го е уплашило от това, че армията ще тръгне с танковете срещу хората или какво? Напротив, армията ще бъде в крайен случай да излезе да помогне. Обмислиме, ако примерно до там отиде пандемията, да се затворят огромни групи от хора. За тях трябва да има социални кухни. Сутрин, обед и вечер. Трябва да се разнася храна, трябва да се разнасят лекарства, трябва да се разнася вода. Колкото повече хора са в карантина, намаляват броя на тези работещи хора, които може да го прави. И тогава ние мислиме за резерв. Не тогава пак да се събираме, пак да говориме, пак едики пост. Кой ще му пипне? Той си е върховен главнокомандващ. Изпратим армията защо кой? Разбирате ли, това е егоцентризъм. Взимат ми правомощите. Бе, кои правомощите? Ние, ако искате, всички да ви ги даваме. Само не похарчете за 3 дена парите, защото това го знаеме как става. Слушай. БНТ, един въпрос, ако позволите. Обмисляте ли удължаване на извънредното положение? До кога? И обмисля ли се пълна карантина за всички, забрана за излизане от домовете? На втория въпрос ще ми отговори медицинския щаб. В момента, в който ми препоръчат пълна забрана, до този момент аз виждам с изключение, разбира се, но огромната част от хората вече разбират, а между другото международният обмен по новините много помага. Когато гледат какво става в Италия, катафалките с трупове, като гледат в Германия, най-дисциплинираната държава, какви мерки въведе Бавария от ония ден, същите като нашите, и обмислят от понеделник пълна забрана да въведат. Ми Белгия никакви забрани нямаше. Днеска даже видели сте чак какви абсурдни забрани въвежда. Така че по втория въпрос ще ми отговори щаба. Каквото предложи, това изпълняваме. Там не се правиме на по-умни от тях, защото за това се учили. За да съм сигурен все пак в това, което казват, днеска създадохме и медицински съвет. От още 5 специалисти от различни сфери, които деца вика да са ми като чек за всички предложения в рамките на минути на щаба. Първият ви въпрос... Дали ще удължите извънредното положение до кога? Дай Боже това да свърши. Похарчиме ли парите? Или изпуснеме ли на първо место здравето на хората? Те и парите после за нищо не струват.
На първо место здравето на хората. Нещо различно вие в това извънредно положение до сега усетили сте. Дори и той лагер отпред, където са направили като катун. Няма хора, няма нищо, ама се веят едни знамена. Мя си представете, ако ние накараме, примерно, партия ГЕРБ, направи същия катун пред президентството. И ние не ги пипаме. Да стоят, щом искат, щом считат, че това е правилно на средата на трите институции, да се веят черни знамена. Добре, това е демокрацията. Ще удължите ли извънредното положение, въпрос? Моля? Ще удължите ли извънредното положение? Не. Ако не стане... Виждате, всеки ден държавите в Европа... Вчера Европейската комисия ни разреши да дигнеме праговете за подпомагане. Вчера. Значи до вчера и да сме искали е било незаконно, съгласно нашите договори на Европейския съюз. Защо казват закъснели мерки? Значи до вчера никоя държава в Европа, член на Европейския съюз, нямаше право да сложи каквато и да е мярка. Докато без да бъде наказана с наказателна процедура за нарушаване на тавана. Така че всичко е навременно. Но просто това е което така ми причинява болка. Вместо да говорим в един глас за правилните неща, някой иска да се направи на популист. Играйки си с това, кой не иска да получи повече пари? Националната телевизия имате 50 милиона дълг. Искате ли си? Искате ли 100 да ви се дадат? Как бихте ми отговорили? Честно. Със сигурност да. Сигурно да. Бите ви искат ли повече пари? Сигурно искат. Ние не ползваме ваши пари. Вие държавни. Ползвате европейските фондове. Да, да, но... А ние като държава над милиард внасяме в тези европейски фондове. Така че всички ползваме. И аз съм дошъл с държавния бензин до тук. И аз ползвам. Затова искам да кажа, че който и да го попиташ, искаш ли, той казва да. Но през криза се минава само с лишения, с мобилизация, единство. И това е много гадна негативна енергия, която след изказването на президента, сега и аз го правя. Вместо ние да започваме само с единството, силата, заедно, всеки българин, за всеки българин, брат за брата да бъде, социалното подпомагане, подкрепата, шапка на тези работнички, които в момента шият, за да имат докторите да се облечат, да са сигурни. Колкото е важен доктора, днеска толкова е важна и шивачката в Калофер или в Враца. Защото това е, за да бъде армията успешна, си реч, докторите, тила са тези, които го подкрепят. Ми в коя война някой е влезал подготвен? Първите дни на войната е хаос, винаги. Трудно, защото изведнъж ти се е случило. Живота вече не е същия. Сега се претрансформира. И някой седи отгоре и вика, да, да, ама се забавиха с един час, ама с два часа или един ден. Това е огромна система, държавата, да претрансформираш всяка една дейност. И то в условия, в които сме пуснали маса народ да стои вкъщи, за да ограничиме социалния контакт. Така че не искам, аз искам утре да го махна. Ако можеше утре да гласуваме сваляне на извънредното положение, и докторите са ми казали сваляй, защото отминава, маха се. На мига. Деца вика, няма да чакам парламента. Жега, отменям го, да отиват, моля ви се, отмените го на минутката. Подготвя ли се държавата по някакъв начин за очевидно глобалната рецесия, която е на хоризонта вече? Зависима от много външни фактори. 250 завода имаме за авточасти. Спрат ли производството или намалят ли производството, спре ли търсенето по света, това ще е ужасно за нашата икономика. За първи път последните 3 години и до вчера това беше хвалба. Тъй като ние сме малки, нашето потребление е малко. Едно е да имаш 250, 150, 350 милиона,
може да се отвориш към вътрешния пазар, защото потреблението е голямо. С 7 милиона потреблението е малко. И затова ние отворихме пазара навън. И затова за първи път последните 3 години износа ни е по-голям от вноса. Само че ако закъсат големите държави, това ще отрази и на нас. Няма икономист, доктор, специалист, който да ни каже кога и колко. И затова толкова стискаме парите. Вие разбирате ли, че сега възможността да раздадеме днеска 7 милиарда е в нашите ръце? И да ви оставя утре и да кажа, аз под мужак направих, сега се оправят другите. Тогава и заем не можем да вземем на такива условия, които бихме взели сега. Отвънка ни наблюдават. Ми тука тези сладури, където бяха срещу еврозоната. Що не се изказват сега? Що не се изказват? Защото Европейската централна банка освободи само за страните от еврозоната, защото имат банков съюз и еврозона, 750 милиарда се възползват от тях. На нас няма и кой да ни даде пари, ако допусне и тая грешка. Ще кажат, идете, има международен валутен фонд. Вземете от тях заем. А тогава залагаш държавата. Влезе ли МВФ? Помните в Гърция какво беше? Така че, нека не сме всички добри. Окей, президента си избра да обещава. Негова работа. Моята задача обаче е да стискам до край, за да може да оцелеят действително пенсионери, системи и да работят, да остане да работи държава. Това е моята грижа. Здравето на първо място. После пари ще намериме. После ще се измъкнеме. После ще се реорганизираме. Повтарям, с репарации сме били. Ще се мобилизираме. За първи път от 70 години няма войни. Нашите поколения не знаят какво е лишение, ако щете. Аз не искам да задължа младото поколение. Доколкото можем да стискам. Рисковите групи, възрастните, трябва накрая да направим така, че да останат. И това ще са следващите мерки от това, което си говоря с Мутъпчийски. За възрастните хора. Но през това време социалните служби се подготвяме. Затова ни трябва, като му кажеме, няма да излизаш. И ако няма близък да му занесе храната или лекарството, трябва да отиде с червения кръст или с червения полумесец при него и да каже, ето ви закуската, ето ви обяда, ето ви вечерата, ето ви хапчето. И това трябва да е някой като вас. Майн. Това са хиляди хора, защото са над 2 милиона пенсионери. От тях 100 хиляди да останат с такива нужди, сметнете 100 хиляди, айде по 3-4 адреса да обиколи, защото са десетки хиляди хора, които трябва да се ангажират. Даже аз на Николов, само че ние, понеже пожарникарите сме свикнали, винаги служиме на хората, не сме като нали, президента да не обидиме армията с някаква задача. Макар че нашите военнослужащи са фантастични и могат много да помогнат. Защото са здрави, прави, яки мъже и жени. Организирани. Имат техника, имат всичко. Ако ни потребват допълнително такива сили. Имат тил, имат всички мощности. Кухни. И ние в този закон се подготвяме за най-тежкото. Дай Боже да ни се размине. Затова водиме занятията и оборудваме Арена Армеец, Пловдивска, Варненска, зали, за да имаме готовност за най-тежкото. Като падне и не ни потрябва, ще отидат, ще ги съберат. Но да, не тогава да почнем да ги слагаме. И ние се научихме, че когато вече има такава война, трябва да мислиш за всичко. И за тока, и за осветлението, и за мобилизацията. Кажи, Иве. Да, Иван Николова пика. Благодаря, господин премиер, много ви моля да обясните малко повече за този медицински съвет. За? Медицинския съвет. Защото лечението наистина е много важно, но не знам за болекарите как ще помогнат на бронхопневмонията. Какво има да се чеква, като е ясно? Написа ми председател на Заболекарския съюз, преди да слезат 20 минути тук, че много би искал да има и представител на заболекарите в този щаб, защото през това време има и хора, които какво да кажа, и зъбите не гледат коронавирус,
Може да се налага да се извади, да се интервюира, да се... Сега не ме карайте да съм специалист по всичко. Той ми написа, аз не виждам лошо. Какво ще ми пречи да и той в тези пет човека? Аз не виждам. Напротив, ще чуем още едно мнение. Ще чуеме дали когато ние си плащаме за коронки второ, трето и четвърто, трябва безплатни маски ние да осигуриме на заболекарите. Нали? И като го чуя него, ще разбера, защото като ти си направиш един зъб, ти взима 200 лева, 300 лева, 500 лева, ми от тях е трябвало си задели за маски, нали? А не ние да му платиме. Мое мнение, ако ме убеди в обратното, но ще чуеме и тази част от обществото, тези, те също са с бели престилки. И аз съм казал, те са с военни униформи, за да може да си лечи ред и организация и дисциплина, медицинския съвет с бели престилки. За да може да успокои хората, всички вярваме на бялата престилка, каже. Ние считаме, че може така, така, така. Или лекарства. Сега едни говорят, аз станах специалист. Едното е Налгин Хин, другото е Налгин Хинин. Едното е забранено. От 2012 година. Байер, президент на Байер, президент на най-големи компании. Говориме, молиме се, разрешаваме, сменяме наредби, защото казват докторите на хининова основа помага, не лекува, помага, не пречи. Е това правим. Господин Борисов, да не се, господин Борисов, секундичка. Не се ли боите много баби хилово дете? Защото когато аз се изплаших колко професори има на глава от населението в България, просто вече... И когато този съвет може да влезе в конкуренция с щаба, тогава как ще се взимат решенията? Щаба. Щаба. Едното е щаб. И ако трябва да сме военизирани, щаба взима решения и предлага на правителството. Ние ги превръщаме, защото сега не може, щаба ми е началник. Щаба предлага до този момент, каквото е предложил щаба, до едно изпълнено от министрите, това е реда. В 8 часа получавам сводката и предложенията на щаба. До 8:30-9 министър Ананиев допълва заповедта, защото ето днеска искам да успокоя ветеринарните магазини, аптеки, всичко това влиза в тази заповед, могат да работят за домашните любимци. Допълнихме за покрай една бензиностанция, минах вчера, кафето отвънка пълно с хора. Затова днеска сложихме. Да, можеш си вземеш каквото искаш за хранене, като се качиш колата, си го едеш, няма да сядаш там. Днеска допълнихме и него към заповедта. Просто, да, ще кажете, ама някой, мислиме много глави. И ето за това още един съвет. Тът ти отговарям. Щаба предлага правителството действа. Съветът е като мозъчен тръс. Като коректив. Нека го наречем коректив. Аз му вярвам на професора Мутавчийски и на останалите от щаба, не на 100, на 1000%. Но утре могат да кажат, що чу само тези доктори, а не чу и други. И аз му се обадих, викам, виж, знам ви отношенията, но искам да имам и коректив от другата страна. И той каза, аз съм за. Извика го професор Костов, Томислав беше, сигурно ме слуша. Говорихме си близо 2 часа. Викам, не искам да ми влезете в против. Вика, не. Дошъл и приех покана да ме покани министър-председател, защото считам, че всички трябва да сме заедно в тази битка, защото тя е за народа, за хората, за нас. За което му благодаря. И утре го правиме. Аз съм изговорил и тези неща, които биха притеснили някой. Защо толкова... И така. Айде, заповядайте и вие. Нова телевизия. Господин Борисов, преди няма и седмица казахте, че сключвате примирие с президентството за времето на кризата и извънредното положение. Да считаме ли примирието тогава за прекратено? Не, това не е въпрос към мен. Ако аз не бях отишъл в неделя миналата, а когато ме покани, не бях отишъл с министрите, да, можеше ми зададете този въпрос. С кое аз нареших примирието? С кое? Обвинете ме. Питам ви, не ви обвинявам. Не бе, обвинете ме, кажете вие. Аз, ето, понеже имам този навик, сутрин само гледам щаба, за да не изкажат и те някаква глупост вече при това напрежение и да... И не гледам. Защото страшно се влияе от особено идиотчни, които се говорят. И затова ми го написаха и аз
Прочетох го, питах го Томислав първо. Викам, това верно ли е според тебе? Той го беше гледал. Питах го Горанов, той вика, не съм, а сега го чета. Само че Дани Кирилов го беше гледал, Емо го беше гледал. Ние въобще искахме да ви говориме за шлемове, за маски, за производство, за спирт, дезинфектанти. Какво сме направили с съседните държави? Колко разговора с Австрия проведе външната министърка, за да пропускат българи и румънци? И на турската граница става ужасно, защото забрани, забрани, забрани. За иранските камиони има забрани. Те минават през България. Виждате по новините си, полицейски коли, конвой ги водят до там. Искахме да говорим за такива мерки. Затова казах, че това е лоша енергия. Създава лоша среда. Колко по-хубаво беше в четвъртък, нали? Колко беше по-хубаво миналата неделя? Седиме заедно, мислиме, решаваме. Кое налагаше днес да ме нападнат гърбата? С кое? Като в 10 часа съм удокладвал днес и вчера след обед. По всяка една фабрика, ако щеш. С цялото си уважение. Ако съм се държал арогантно, ако вие сте заляли, че там някой от нас е правил на по-голям началник, свидетели сте били, не мога да си изкривите душата, нали? Всеки започваше с господин президент, ние дойдохме, долагаме. Той си каза за бележките. Не е да не е казал в четвъртък. Да, но тези мерки до този момент са добри. Айде да не ви обидам, а трябваше и към министрите. Аз ще ги остава все пак, за да не съм Камен Донев. Голям приятел ми е, но той така монолог води дълго време. Включително и за такива хора, обществено приятни, като него, Куркински, ни е било в този съвет, нали, и те да излизат, да говорят, да споделят. Кобрата ми се обаждат. Просто, знаете ли, много хора, които са обичани от обществото, се опитват да помогнат. Да успокоиме нацията. Защото те като гледат Италия, Бергамо, какво става, умрели, виждат Германия, по 15-20 хиляди на ден се дигат. И много е важно, професоре, почнат ли да излизат излекувани хора, това трябва да е първата новина, после колко са заразени, за да може да успокояваме хората. Много е важно да стои енергията у нас. И нещо в тази посока. Владимир Христовски, БГНС. Два въпроса имам. Първи въпрос е нещо наистина в посока да успокоите хората. Хората са изключително притеснителни, че ако се проточи коронавирус епидемията, ще останат на улицата, няма да имат заплати, повечето хора вече казват, че се съкращават, имат найми и се чудят какво да правят и отправят апел към държавата да помисли и за тях. Какво мисли в тази посока държавата? Как ще подпомогне евентуално хора, които живеят под найем и вече нямат средства да си плащат наймите? Кредитите седат на много важен, така, много важно внимание обръщат, защото реши се лихвите да отпаднат, но не и да се отложат вноските по кредити. И сега министър Горанов, аз затова казах, има въпроси, които не случайно, иначе щях да стана като президента, си изчета написаното или да го издекламирам, да се обърне, да си отида. Към него въпроси нямаше, нали? Аз съм дошъл вече колко? От 2.5-3.5, един час не съм спрял. И съм ви довел вицепремиери, министри, да отговорят и на всеки един детайл от тук на сет. Включително. Мислиме всеки ден за тези хора. Между другото, и професор Мутавчински сутринта и професор Костов, като ме видя, мога го питате. Първият въпрос, вика, ти не спиш. Вика, виждам те, че ти не спиш. Викам, сън не ме лови, бе. Аз искам, а не мога. Защо мислиш, че тези хора не са ми на психиката какво им е? Защо си мислиш? Точно обратното. И колкото помислиме, толкова повече искаме да сглобиме как, за да може и на това да се помогне. Но и да не изпаднаме в тази тежка рецесия. Изпадна ли в тази тежка рецесия, ще изпаднем и ние. Помните ли, когато взехме правителството да управлява, ако не ме лъжа паметта, беше 12 или 13% безработицата. Там някъде беше. Накрая бизнесът не може да намери работници в България. Внасяхме.
И всичко това сега се срути за секунда. Както ние, така и тези хора. Ако сме знаели, че ще дойде такава криза, си седа на село, няма да дойда взема наем тук, или няма да дам маса пари от кредит да си купа апартамент в София. Си база тези пари, село, ама ще оцелея. Защото на първо место в момента ние говорим за живота, а не за това как ще станем по-богати. Ние няма да станем по-богати сега. Въпрос е да не стане резко разслояване. И затова сме всичките тези хора да мислиме. Ако можеше да мислиме заедно с президентството, заедно с опозицията. Да, ние им приехме предложението на БСП, което никой не казва. Президента не каза БСП. Колко пъти изборил управляващите? Те го предложиха. И Велев сега ми се обади от работодателите преди това и казва, бе, утре може ли тоя член да не го гледаме, защото създава, видно е. А викам, Велев, кой го предложи това? БСП. Що не го кажете, че БСП? Що не го кажете? Ама вика, аз говорих с Зарков, той по... Утре да не... Ма какво утре, бе? Да си казваме истината. Аз им веднага им казах, приемайте предложение. Без тея, които ще ни доведат до финансова криза, която БСП са ни довеждали много пъти. Дъщеря ми беше бебе, захумана тогава. Ходех да работя на една вила в банка строителство, за да изкарам 40 лева надница, защото се копа с кирка и лопата, нали, тази грубата работа, плащаха по 40 лева, да купа на детето хумана на черно. Защото нямаше. Нямаше нищо по магазините. Това ли искат да направим? Дайте за 2-3 седмици. Сега, защото Оли майко, богатите ще ли станат малко по-богати? Продайте мерцедесите. Първо оправите работниците. После купите нови. Я им вижте парка. И кога? Колко струва един брониран мерцедес? Правителствените и на президента, разбира се, са над 10 годишни. Вече има няколко модела след нашите. Едва те не върват. Чупат се непрекъснат. Но не купуваме, за да има да остане. От самолет, от всичко. Ще паднеме, но от всичко се отказа. Оставам колегите, ако имате нещо. Може би още един въпрос, аз казах два все пак. Добре. Нали, така конкретно... Защото, нали, говореха за свободата... Момент. Тук щело последното да изчезне от свободата на словото. Кое да изчезне? Час и... Един час ме разпитват. Кое да изчезне? От коя свобода? От тези, които искат да пушне лъжлива новина, за да подплаши хората. И после викам, и аз прочетох в един друг сайт и понеже няма закон. Това ли искаме? Не. Заповядайте. Така, не чух някакви конкретни мерки, но се надявам, че наистина работите и мислите точно... Конкретната мярка зависи от времето, за което се готвим. Ако е за един месец, са едни конкретни мерки. Ако е за два, са други. Ако е за 6 месеца, са трети. Ако е за една година... Надали в света има някой, който да каже кога да е мярката. И още нещо. Мисли ли се и пенсионерите да не ходят... Виж, само... Да. Аз пак съм диалог, нали? Не съм те прекъснал. Преди коронавируса Италия имаше 170% външен дълг. България има 20%. 170%. И сега след тази криза, аз не знам колко и Германия, Холандия, колко време ще могат да удържат на такива плащания. Испания при Сапатеро имаше близо 100% дълг. Тежък дълг, сега да не говоря, 60%, 70%, но голям дълг. Едва му успяха да го изчистят, сега отново им се случва и на тях. Изведнъж много държави ще легнат на общия механизъм. Доколко ЕЦБ ще издържи, не знам. Второ, не знаеме отвън, с другите пазари, какво ще стане. Защото когато, ако щатите се справят добре, но помните, само Леман Брадърс като падна, какво стана с европейските пазари.
Затова тези дългосрочни мерки са толкова обвързващи, че ние не знаем кога и какво ще се случи. Никой не знае света. Да, но сметките ще дойдат. Всички сметки, кредити, всичко ще дойде. Какво правят хората другия месец? Нали? Това е голямото питане и притеснение, защото глада и сметките ще ги натиснат. И то много звезди. Ими, тук, дойде ли такъв период, каквото има, ще се даде, ще се изхарчи и след това вече какво ще стане, пак не мога да ти кажа. И никой не може да го каже. Затова се кръстиме и се молиме всеки ден. Някой учен да измисли лекарство. А представи си утре да излезе, че има ефективно лекарство. За един месец се чисто психологически ние ще оздравеем. Това е дано някъде някой го измисли. Това е спасението. Иначе не се ангажирам. Няма финансист, който да се ангажира. Ние сме, деца вика, сравнително малки и ще се реорганизирам. Тръгнат ли големите компании в света да... Тещо, което ме притеснява, че тези, които имат добри активи, ги продават и си взимат парите. Това са лошите сигнали. Вие, предполагам, що задавате такива въпроси, сте икономист, нещо. Веш в тази сфера и като ги виждаш тези неща, така ми напомня за... Ма тя беше сравнително само финансова с Гърция. Ми колегите от Гърция тама се освободиха малко, но той... и те са сигурно над 100% дълг. Ми... да вземеш най-елементарното, той, защото четвъртък имаме съвет по интернет. Не знам как, айде, по мерките, по интернет става. Но ние нямаме прият бюджет. Нашият бюджет на Европейския съюз, новия, не е прият. И той е с 6 милиарда по-малко. Значи, не само, че няма буфери, а ние още нямаме бюджет на Европейския съюз. А как ще се приеме после в парламента? Такива, освен това, с прискърбия го казвам, но тази европейска солидарност, за която всички започнахме и свършвахме разговорите, в момента просто се разби на пух и прах. Видя, всяка държава затваря граници, всяка държава спира европейски граждани. Просто панически. Затова много икономисти се изказват. Да, и аз знам прекрасно, че ако не се подпомогне бизнеса, то няма да има индустрия, няма от кого след това да вземеш данъци. Само че едновременно с това имаш да плащаш заплати, пенсии, социални и, а в същото време, когато отлагаш всичко това за бизнеса, като данъци, такси и подобно, нищо не пълни, става като язовир Студена. Ако дойде сняг, ако дойде от някъде външен водопровод, защото утре ще го пуснеме, да докара вода, плюс природата да свърши работа и кризата ще замине. Водопровода е някъде от Брюксел да дойдат пари. Времето дойдоха ли тези милиарди нещо за България? Дойдоха ли милиарди нещо, които бяха отпуснати от Европа за борба с коронавируса? От кой милиард? Нали Европа дава пари за борба с коронавируса на своите страни членки? Кой ти го е казал това? Не дават ли? С риск някой в Брюксел, понеже когато излъчваме на живо, всички ме гледат, колегите. И затова после почва да звънат. Брюксел казва така. Имате едни пари във фондовете за конкурентно способност, за строителство, за екология. Само, че не казва, а за зелената сделка. Защото до сега беше, вземете си пари от други фондове за зелената сделка. Сега казват, вземете си от други и затова изчегърта от програмите, каквото имаше Дончев и казаха с Влади Горанов, може да разполагаш с около 4-500 милиона от европейските програми. Ма то са от тези пари. Те не идват нови. Един път не идват нови. Втори път няма бюджет Европейския съюз, за който да ти даде.
Това са просто, като си говорят хора, които не са в запознати, и приказват, и по телевизията гледам, приказват, затова ти казвам, не гледам. Защото слушам такива глупости. Вика, Европа дава пари. Не! Европа дава по-малко пари от предишния период, единственото, което разрешава, на твой риск да дигаш дълга, да дигаш дефицита, но затова си платиш по-високите лихви. И втори път, ако искаш да вземеш от европейските пари, спри дадена програма и я претрансформирай за борба с коронавирус. Това е моето момче. Това е, братко, ситуацията. А иначе някой излиза и казва, ама те Европа ще ни дадат пари. Ние на коя държава в момента нещо даваме? Даже и президента си спомням, че той каза, ама да не е да почнете да услужвате с облекла на други преди нашия пазар. Еми са при това положение и държавите донори, при този крах на техните икономики, дали им се дава за България пари? Или за Унгария, или за Чехия? Как мислите? Техните данъкоплатци не поставят ли същия въпрос? Я първо ние се оправиме нашите работи, па тогава ще дадем и на другите. Нали вижте нашата психология каква е? Да не даваме. Ама то и другите нации са така. И те така мислят. И тук ако няма пак железна дисциплина в Съюза и да се върнем към добрия тон, нищо добро не ни очаква. Вижте, днеска излезе началник щаба на Руската федерация. Гледахте ли? По-млад от Мутавчийски. Каза, тук всичко се лекува. Нямаме болни, нямаме заразени, нямаме жертви, нямаме нищо. Всичко си наред. Нашите лекарства лекуват. Побити ви го гледах. Вие гледахте ли? Но и така каза. Даже между другото казах на колегите от да се свързват, да питат, да видим с какви лекарства. Бена ги прилагаме и ние. Да видим как върват. Но зависи къде, как се коментира. Много зависи. Нямаш въпрос, може между другото и последно министър... да кажа. Аз не чух английската кралица да се изказва по адрес на Борис Джонс. Нито немския президент по адрес на канцлер. Нито италианския президент по адрес на Конте. Нито някой друг президент да си изкаже срещу правителството си, когато всички са на фронта. Ако съм пропуснал, моя вина. Но поне не съм чул тези. В момента на кризата, когато всичко е мобилизирано, да излезеш да си нахетиш правителството. Добре. Само да не... има една много хубава поговорка. Не пожелавай жената на ближния, защото може да стане твоя. Бих му казал на края на Радев. Не пожелавай властта, защото може да стане твоя. И тогава какво ще те правим? С тази дезорганизирана част около него, която има за експерти. Така че с това за един добър тон и с шеги да се опитаме с настроение да излезем от днес от тук. Ако имате въпроси, ще оставя министрите. Само един уточняващ, понеже преди 3-4 дни вече трудно губи ми се дните, говорихме за 10 милиарда. Сега вие говорите за 7 милиарда резерв. Има 3 милиарда, които не могат да се пипат. Това е сребърен фонд и Козлодуй. Каква част можем да ползваме, каква не можем и има ли чисто, защото това са поне доколкото знам някакви процедури, които не можеш просто да бръкнеш и да извадиш, колко време би отнело след като се направят планове за 3, 6 или... Ние имаме мнозинство в парламента, внасяме актуализации на бюджет и ги изхарчваме за един ден. 7 милиарда. Теглим още 5, похарчваме и тях. Излизам и казвам, заповядайте и си се дърпаме настрани. И когато дойде Жан Виденовата зима, не искам да съм жив да я гледам. Затова излизам, искам да съм лоши. Но да съм добрия стопанин. И това го искат и моите колеги. Не искаме да се подведеме по този натиск. Нека малко олигарсите да обеднеят за сметка на работниците и обществото. Как па всички си дойдоха от Франция от ски?
Колко там стотици хиляди евра похарчиха. И сега ние да извадиме на народа парите да ги подкрепиме. Кой от тех не беше на ски във Франция? Или Крушавел, или къде и да било. Айде де, и за една седмица дайте веднага парите да ни подкрепите. Нас кой ни подкрепи, като първата година дойдохме на дефицит и платихме и руските реактори 1,3 милиарда, и дълга на американските централи 1,2 милиарда, и дълга на КТБ 3,700. Живи пари тогава. Забравихме ли? Да се обединяваме. Само тогава може да преминем през кризата. Благодаря. Към министър Кирилов, ако позволите ми въпрос. Министър Кирилов, понеже се интересуват наши зрители, какво се случва с искането ни за дерогация на определени права, закрепени в Европейската конвенция за правата на човека? Такова ли остава нашето искане или ще има промяна в нашето искане? Във вчерашния ден прес-службата на Министерство на правосъдието даде подробно съобщение, което да бъде на вашето внимание, на всички медии, не само на една група от медии, която постави този въпрос така с стремеж да направи регулирани интерпретации. Затова уточнявам. Това е процедура, която започва по инициатива от министъра на правосъдието пред министъра на външните работи. И да, аз съм подписал такова писмо, с което съм заявил пред министъра на външните работи, тя е вице-премьер на Република България, иначе казано в областта на правосъдната реформа ми е и началник, има опит като правосъден министър, т.е. знае как реагирам при изпълнение на препоръки, които съм получил от дирекция процесуално представителство на Република България пред Европейския съд по правата на човека. Имах предвид в телевизионното изказване, че това дава старт на процедурата. От тук нататък, как госпожа Захарева ще извърши нотификацията на генералния секретар на Съвета на Европа, е изцяло в нейната компетентност. Тя ще прецени дали е необходимо формализирано политическо решение като решение на Министерски съвет, за да й даде пълномощията да изпрати тази нотификация, или ще го направи в рамките на Съвета на Европа в една, бих казал, обичайна процедура на комуникация. Ако някой от слушателите и зрителите на националната медия, на което бях, на което обсъждах този въпрос, е останал с убеждение, че такава нотификация прегражда изцяло правото на жалба, нито съм имал предвид това, нито е така. Но по отношение на българската държава като страна в евентуални бъдещи процеси, твърдя, че тази нотификация ще подобри положението на България като страна в делата пред Европейския съд по правата на човека. А до тогава нотификацията, заедно с другите нотификации, които ще постъпят от други държави членки, както сме посочили до сега, са постъпили три такива нотификации, те са на вниманието на всички държави членки и те могат да се уведомят за режима на евентуалното ограничаване на някои неосновни права в закона, който, ако бъде обнародван, ще бъде приведен и ще бъде прикрепен към писмото на вице-премьера и министър на външните работи до главния секретар на Съвета на Европа. Господин Танчев, може ли един въпрос към вас? Много слухове се носят и се говори буквално
че ще бъде ограничена мощността на интернет. Това е свързано именно с извънредното положение и необходимостта от огромни мощности за щаба, властите, хората, които комуникират по този начин. Много трудно се коментира всеки слух. Те част от слуховете са взаимоизключващи се. Допреди 10 дни имаше два слуха. Един е, че има болни и ги крием. Другия слух беше, че сме си измислили заболяването. И те двата, макар че са взаимоизключващи си, върлуваха заедно. Само да отбележа, че правителството не контролира интернет. Той няма механизми за контрол върху мрежата. А това, което споменахте, са глупости. Единственото, което заявиха доставчиците на видеосъдържание, е, че ограничават качеството, защото трафика се е качил. То е разбираемо, хората се стоят по къщите и гледат клипове, филми и така нататък. Но не мисля, че в съвременния свят, в това, който и ние сме част, някой би му хрумнал изобщо подобна идея. Имате ли въпроси или напускате да си вършим работата?